Днес Боян Радев има рожден ден. Госпожи и господа, сега е редно да дам думата на директора на Националния исторически музей Божидар Димитров, който в битността си на директор е изключително надарен, казано на административен език, от Боян Радев. Уважаеми господин министър, уважаема госпожо замминистър, уважаема кметице, скъпи рождени, уважаеми колега директор, най-накрая. Много интересно започна запознанството ми с Боян Радев. Няма да повярвате, но започна с размяна на гневни, враждебни един към друг реплики по медиите. Някъде в последното десетилетие на миналия век. Един ден решихме да се съберем, за да се оправим лично отношенията. Изпихме литър и половина-два от ранната вечер до 4 часа сутринта уиски и тогава сме приятели. Помня, че когато влязах в апартамента му, това е голям апартамент, по нашите разбирания, можеше да се върви само по тесни пътеки. Всеки, който ходи го знае, да, но и сега не е така. Както търпи жена, не знам. Просто пътеки, защото всичко останало беше картини, антични релефи и така едно като други. Аз го попитах с майка с хиляди неща. Те, които се ходили знаят, аз го попитах всичко това оригинал е бе Боян. А той ми каза, мой човек в тази къща, мен те е само един определен личен документ. Така ли беше Боян? Така беше. След това той почна да дарява, ставам сериозен. Имайте предвид, че аз не съм го подбуждал, както погрешно. Мислят някой към дарение. Той сам даряваше. Дори в някои моменти съм опитвал да го спирам, когато даряваше някои много скъпи неща, като да речем огърлицата си от близо килограм чисто злато от Олимпийския комитет. Но Боян беше неумолим. С събраните от него за тези години, близо вече 20 години, ние направихме зала Боян Радев, антична каменна пластика, икони, дърворезби и неговите лични ордени и медали от олимпиади, от световни първенства, мемориални награди. Много се боя, че ще се порадва и на последното отличие няколко дена и ще го донесе в Националния исторически музей. Боян, не призовавам те да не го правиш. Ето казвам го пред всички. Защо го прави, сигурно се питат много. Мисля от един дълбок, честен, искрен, възрожденски патриотизъм. Той дарява не на мене, не на Националния исторически музей, дарява държавата на практика, защото Националния музей, както и галерията са, държавно учреждение и всичко, което дарява, автоматично става собственост на държавата. Благодаря ти, Бояне, още веднъж. Честите ти наградата, честите ти рождения ден и един скромен подарък от Националния музей, копия на един известен тракийски орелев. Орелев ли се бъде? Ти си подарък чест? Не, ти си подарък чест. Е дълбоко.